Здравейте, приятели, днес ще играем на... какво? Ще играем, пак ще продължим на Respawn Bless. Сега ще продължим втория епизод на Respawn Bless. С второто ниво, ако изобщо го мина, там го има Golden Dragon. И не знам как ще го биеме. Той има много демидж, но с помпата направо го бием целия наведнъж. И ще видим колко процента ще ни стигнат. Просто ще снимаме само едно ниво, докато ни стигнат процентите. Добре. И този клип ще бъде малко по-тъпо, защото сме на 6%. Бързо сега да снимаме само едно ниво на кок. Аз па на кок на Respawn Bless. Ако можем, ще му запишем името, ще таковаме, ще напишем абонирайте се за мене, такива работи. И ето го първата ни жертва, която вече убихме. Кой стреля така с базуката? Къде е Голдена? Базукара! Не, днеска ни над хитри. На втори път не знам дали. Тук слагаме едно да тронеме. И... Както видяхте, имах един слабак покрай нас. Едва ли го има Golden Dragon? Бака контролната. Надявам се това да бъде интересен клип. Сега ще продължим на този път с помпата. Да видим какво ще ги направим с този слаб гол. Не знам те как бележат толкова много точки. И това беше всичко този клип. Надявам се той да ви харесва. Като коментирате според в моя канал.